Продължаваме с нашата обиколка. Тук са различни видове, както виждам, малки ограждащи елементи, доставки за саксии, различни видове саксии за цветя. Взето нещата, които се продават в големите строителни хипермаркети, една голяма част от тях се купуват и тук, тъй като разнообразието е изключително голямо. Разнообразието е изключително голямо и същевременно минималните количества не са толкова големи, колкото в, примерно да кажем, в една фабрика. Това са строителни изделия. Дискове за шлайфове части, брави, различни видове пирони, производители. Общо взето, абсолютно всичко, което ми трябва. Отново имаме дръжки. Много имаме различни дръжки. Тук имаме стълби. Общо всичко за бита.